Уплашени, бледни пред майки убити и трупове ледни. И боят кипеше отвътре, отвън, болнави и здрави, богати, сюрмаси, русите главички и белите власи взимаха участие в последният бой. Майката мълвеше: чедо, не се бой, и даваше сино напълнена пушка. И старата баба, що едвам салюшка, носеше куршуми в своята пола. И мъжето чуден имаше крила. Отзаде до него жена му любима гледаше в азлъка. Пупъл дали има, и боят кипеше. Отвътре, отвън, много души храбри спяха вечен сън. И смъртта не беше ни страшна, ни грозна, и кръвта шуртеше и женските гърди. На место млеко ужас бе вапсала всякое око. Старците търчеха с ярост на лице и търсиха пушки с трепетни ръце. Отвън враговете, диви побеснели, с гамбащи бузуци, храма налетели в учеха, гърмеха, надаваха рев и падаха мъртви в немощен гнев. Главатарят техен, в кръв топла оквасен, на та жътва дива гледаше безгласен, и страхът неволно обзе му духът пред тесра и слаби, що сееха смърт и на место молби плач пущаха куршуми. И изведнъж далеко из горските друми войска се зададе. Стрясък, тичешком, сгънта се зарадва, а в Божият дом душите сетиха трепет и смущение, като пред десница, що принася мщение. Борбата утихна, разредя димът, тихо мълчете, и някой глас чу се, че ихти в шумът. Ние се бихме, братя, с бащи бузуци, защото са мръсни, диви и хайдуци. Ето царска сила, да се предадем. Не щем, не бива, по-добре да мрем. Предателят кой е долу, вика с бяс. Спогодба не става между тях и нас. Една жена викна: мълчете, срам, и пушна във войската царска и падна бездушна. Огънят обхвана тия души горди, да се не вдадеме на турските орди. И гърмежът почна, и боя с гнев позе своя страшен и гробен напев, но и още по-страшно, и още по-громно, и смъртта из храма фучеше злокомно. Отчаяние мрачно лицата въпца, майки не познаха своите деца. Отвън, срещу храма, зяпнали пушкала, забълваха пламък и бомби и хала, и стените стари разтърсиха звук. Кът внезапни вятър, планинският бук, като гръм подзямен, ногажди повторен. Изведнъж видеха, там седат съборен. Рущице бледна,